Сега така казва Господ, Творец ти Якове и Създателят ти Израилю. Не бой се, защото аз днес те изкупих, призовах те по име. Мой си ти. Когато минаваш през водите, за теб ще бъда, и през реките, те няма да те потопят. Когато ходиш през огъня, ти няма да си изгориш, и пламъкът няма да те опали, защото аз съм Йехова твоя Бог. Святът Израилев твоя Спасител. И за твой откуп дадох Египет, за теб Етиопия и Сева. Понеже ти беше скъпоценен пред очите ми, беше на почит и аз те възлюбих. Затова ще дам хора за теб и племена за живота ти. Не бой се, защото аз съм с теб. От изток ще доведа потомството ти и от запад ще събера. Ще кажа на севера, върни обратно, и на юга, не задържай. Доведи синовете ми отдалеч и дъщерите ми от земният край. Всички, които се наричат с моето име, които сътворих за славата си. Аз създадох всеки от тях. Да, аз го направих. Слепия народ, който има очи, и глухите, които имат уши. Нека се съберат заедно всички народи и нека се стекат племената, който от тях може да възвести това и да ми обясни предишните събития. Нека доведат свидетелите си, за да се оправдаят, за да чуят хората и да кажат: това е вярно. Вие сте мои свидетели, казва Господ. И слугата ми, когото избрах, за да ме познаете и да повярвате в мен, и да разберете, че аз съм, че преди мене не е имало Бог и след мене няма да има. Аз съм Господ, и освен мене няма Спасител. Аз възвестих, спасих и показах, когато не е имало между вас чужд Бог. Затова вие сте ми свидетели, казва Господ, че аз съм Бог. Да, преди да е имало време, аз съм, и няма кой да избяга от ръката ми. Аз действам и кой ще ми попречи. Така казва Господ, вашият Израилев изкупител, святият Израилев. Заради вас пратих във Вавилон и ще доведа всички като бежанци, дори халдейците в корабите, с които се хваляха. Аз съм Господ, святият ваш, Творецът Израилев, вашият цар. Така казва Господ, който прави път в морето и пътека в бурните води, който изважда колесница и коне, войска и сила. Те всички ще падат, няма да станат. Унищожени бяха, угасени като фитил. Не си спомняте предишните неща, нито мислете за древните събития. Ето, аз ще направя нещо ново, сега ще се появи. Няма ли да внимавате в него? Да, ще направя път в пустинята и реки в безводната земя. Полските зверове ще ме прославят, чакалите, щраусите, защото давам вода в пустинята, реки в безводната земя, за да напоя народа си, избраните си, народът, който създадох за себе си, за да повестяват хвалата ми. Оставам ви да размишлявате до 21 стих. И напишете в коментарите това, което ви е благословил най-много. Кой стих ви е изпълнил, кой стих ви е благословил. Имайте благословен ден. Чао!